Здравейте, четящи, и добре дошли в днешното видео, в което ще ви покажа по-голямата част от книгите, които съм си закупила от началото на годината. Тук не сме си говорили за тях надълго и на широко, а това е мотивация и за мен да ги прочета до края на лятото. Разбира се, гледайки в момента двете големи купчини, които съм си подготвила, по-вероятно е да ги прочета до края на годината, не до края на лятото, но не пречи да бъдем оптимисти. Нека да започнем директно с книгите, които съм си подготвила. Последната, която пристигна, всъщност взех я преди малко от Спиди. Ако котките изчезнат от света, мисля, че това е едно от най-новите, може би най-новото заглавие в каталога на издателство Колибри на японският писател Генки Кавамура. Корицата е изключително красива. Аз съм започвала да чета тази книга на английски и мисля, че я бях преполовила, но се радвам, че я имаме и на български. Става дума за един човек, който получава тежка диагноза, има броени седмици или месеци до края на неговия живот, но дяволът го навестява и му предоставя възможност да получи нов ден живота, ако избере нещо, което да изчезне от лицето на земята. Като това нещо може да е всичко, може да е телефон, пералня, телевизор, котка в случая. И всъщност книгата поставя темата за това докъде можем да стигнем в своя страх, в своя егоизъм и в своята алчност и какво би се случило със света, ако започнем да премахваме дадени неща от него. Следващият роман, който искам да придвижа начално място в TBR-а си, е книгата на Жаклин Хартман, Аз, която не познах мъжете. Книга, която чакаме, мисля, че голяма част от читателската общност да бъде преиздадена от много дълго време насам. Това е модерна класика, дистопия, 40 жени са заключени в подземие, въоръжени мъже ги охраняват и нито една от тях не знае защо мъжете нито говорят с тях, нито защо ги държат затворени там. Най-малкото момиченце няма никакви спомени от светът навън. Един ден решетките падат, всички жени са освободени и започва техният опит за живот. Книгата поставя темата за самотата, за изолацията и за това какво се случва тогава, когато ти получаваш свобода, но не знаеш какво да правиш с нея, не знаеш как да живееш на място и във време, които са ти чужди, до които не си имал никакъв достъп и недоумяваш как да съществуваш навън. Едно невероятно красиво и много образователно издание от Orange Books, кварталът на писателите от Виктор Топалов, пътеводител на Бохемска София. От Orange наскоро издадоха и кварталът на художниците. Издание, което смятам да си закупя също, но реших да започна с кварталът на писателите. Определено изданието смятам, че много си заслужава. Събрани са любопитни истории, любопитни факти за известни наши творци, които ще ви дадат храна за размисъл. Включила съм близки кадри, за да видите изданието отвътре. Определено Orange са свършили чудесна работа с него. Две книги, които ми бяха изпратени от издателство ICU. Дъхът на ближните от Анадонис Георго. Мисля, че това беше гръцки писател. Аз не си спомням да съм чела нещо от гръцки писател, затова много ми се искаше да поставя тези основи. Започнала съм книгата, чета я. Тук имаме няколко разказа, които обобщават теми за отритнатите и маргинализираните хора, за емигрантите, за самотата, за миналото и за родовата памет. Авторът пише от дълбоко човешка перспектива и опитва да покаже съдбата и чувствата на своите герои. Разказите са кратички, книгата се чете бързо, така че се надявам тук в рамките на ден-два да успея да си я завърша. Следващият роман е от румънски писател Андрея Расучано, Непозната форма на живот. Обожавам тази корица и книгата страшно много ми напомни като атмосфера и като начин на написване на един от най-любимите ми романи изобщо, а именно Китара от палисандрово дърво, защото тук имаме отново съдбите,
чете разказите и историите на няколко жени, които обаче никога няма да се срещнат, тъй като разказват за различно време, в което те самите са живяли. Авторката е избрала да ни разкаже гранични ситуации, които са опустошителни, както в исторически, така и в личен план. Затова и ще ми бъде много интересно да се потопя в историите на всяка една от жените, които ги разказват. Градината на заминалите си котки, Бигле Карасу. Знаете, че аз съм изключителен почитател на турската литература. Обожавам начина, по който турските писатели разказват историите си. И тук имаме книга, чието стил на писане много напомня приказка. Имаме 12 истории, които съответстват на часовете от полунощ до обяд и които обединяват вечните теми за природата, за любовта и за това да намериш себе си в другия. Една детска книжка "Банда гълъби срещу лошите" на Андрю Макдоналд. Знаете, че у дома поредицата за лошите момчета е на пиедестал и винаги когато излезе подобен тип комикс го купувам, тъй като момичетата го обожават. Едно издание, което не е художествена литература. Това е кратък речник на литературните и лингвистичните термини. Амелия Личева и Гергана Дачева са съставителите. Изключително интересно ми е да го чета. Това наистина е речник с литературна терминология. Ще ви покажа и отблизо как изглежда. Много ми допада това, че не просто са ни обяснени литературните термини, но и са дадени изключително много примери от произведения, което много улеснява това да запомните кое какво е. "Завинаги твой Винсент", това са писмата на Ван Гог до неговият брат Тео. Чета вече писмата, интересни са. Просто това не смятам, че е издание, което сядате и прочитате наведнъж. Аз лично се връщам към него тогава, когато изпитам нужда да прочета нещо по-есеистично. И като стана дума за есеистика, "Тънките стени на живота" от Нина Бъртън. Обожавам поредица "Земя" на Жане 45. Обожавам поредица "Вода" също. Даже имам ето там горе "Дълбини", книга, която си купих миналата година, май на зимния панаир на книгата и която все още ми стои непрочетена. Срамота. Тук имаме микс от лирична проза и екология. Книга, която ще ни накара да се замислим за природният свят от една от водещите есеистки в Европа, именно авторката. "Всевечност", роман, който си закупих от есения панаир на книгата. Много ми харесва корицата, харесват ми и пориските, харесва ми и тематиката на романа. Най-после имаме главен герой, жена, която е войн. Все още не съм започнала да чета книгата, чакам онзи момент, в който ще ми се дочете фентази или роментази. Дори книгата на Вики Шлап, която ето там стои, ме гледа и чака да я покажа. Тя също чака ред, което е истинско престъпление, защото аз чаках този роман да излезе страшно дълго време и беше първата книга, която отидох да си закупя от панаира. Ето я, красота, едва ли има нужда да ви я показвам и да ви разказвам нещо за сюжета, тъй като 90% от вас притежават тази книга и сигурно същият процент вече сте я прочели и сега ще ми напишете отдолу в коментарите: "Хайде, Стефи, стегни се и прочети книгата". Ясунари Кавабата и "Гласът на планината". Всички знаем, че ако има книга от японски автор, аз трябва да си я купя. Може и да не я прочета в следващото десетилетие, но трябва да я притежавам. Човек никога не знае какво ще се случи в утрешния ден и книги трябва да има, особено от любими наши автори. Медуза, стигнала съм... много съм в началото. Даже не съм прочела и 50 страници. Въпреки че книгата се чете много бързо, много е лека за прочит, четивна е. Авторката пише увлекателно и завършва всяка глава по начин, по който искате да прочетете и следващата.
Дали наистина Медуза е била чудовището, за което я представят, или всъщност историята много удобно я е сложила в тази рамка, предстои да разберем. Все си мисля, че вероятно до края на годината ще успея да се справя с повечето от книгите. Видяхте, че част от тях са кратички, разбира се, имаме и няколко обемни. Взимаме предвид факта, че най-вероятно до края на годината ще влязат още нови книги, които ще изместят част от тези, но това е част от книжния ни живот. Затова нека не възлагаме огромни надежди, но съм планирала да снимам книжен влог и ще видите част от книгите, които видяхте, да ги чета и да ви споделям впечатления за тях. Затова има надежда поне малка част от тези книги да бъдат прочетени и да получат своето ревю в канала. Споделете ми в коментар, чели ли сте някои от тези книги, коя да придвижа по-напред в TBR-а си. Сега ви оставям с вашите си четива. Ще се видим в следващото видео, а до тогава се усмихвайте повече и четете.